Добър вечер. Кажи добър вечер. Добър вечер. А, така, браво. Тук сме с Димитър Дринов. Аз съм с Благой Иванов, а.к.а. Узумаки. След малко ще разберете защо. Има нещо сюрреалистично в това Узумаки, да говори за Узумаки, но ние ще си говорим истина за Узумаки. Не толкова за мангата, макар че малко и за нея. Ще си говорим за филма, който излиза преди 15 години, през 2000-та година. Ужас. Да. Така че това е One Couch, Toucans One Couch, нали така беше? Да. Окей, okay. И започваме веднага. В играта ли сме? В играта. И като кажа, че малко сюрреалистично Узумаки да говори за Узумаки, ми прозвуча като автофелацио това. Лошо няма, нали? Да, той просто... Всичко е идеално. Той просто го пречупва през биографията си. Точно така. Да. Точно така. Узумаки е в манга. Манга на Джунджи Ито, която излиза през 98 година и всъщност на 29 август излиза, което е точно една година след като Скайнет завладява света. Замислил ли си? Не. Еми ето на. Inception. Може да научите нещо ново всеки път с нас. Да, Джунджи Ито е много известен манга автор в Япония, макар че Узумаки има голям успех и по света. Американското издание е Pretty Damn Awesome, препоръчам го. И филма излиза през 2000-та година, по времето, когато мангата все още излиза. Да, т.е. филма не показва финала на историята, тъй като тя още не е била написана или нарисувана. Нека аз да се включа тук само да кажа, че в обсъждането ти си чел изцяло мангата, аз съм я прехвърлял отгоре, даже преди малко така раздистих много интересно. Аз съм гледал филма и бях така... Не изненадан, но знаех, че е заснет преди да излезе мангата. По време, че финал е различен. Да. Ти сега ще кажеш, че това са първите три глави, ще кажеш по-подробно за нея. Да, може би по-добре да започнем малко по-далече. Да говорим за спиралите. Спиралите като символ, спиралите като някаква форма на... Всъщност това е нещо, което се открива в страшно много култури, да, истории. Така е. Спиралата е някаква обсесия, която има... Може би толкова стара, колкото е старо човечеството. Точно така. И интересно... Забелява се в природата, не е като прави тъгли, дето казаха в Прометея, всички си спомняме тази тъпа. Прави ъгли. Природата не прави прави ъгли. Спиралите се появяват в природата под много форми, математически, всички знаеме там на Фибоначи, Алабала, Оклюви. Ех, това Фибоначи. Ей, това много е голям. Интересното при това, че в някои различни култури спиралата може да бъде много разнообразна като трактовка и като послание. В някои култури тя може да бъде стихия, олицетворение на някаква природна сила, на безкрайността, разбира се, естествено. Тя може да бъде някакъв символ на... Противозачатъчно. Противозачатъчно. По-скоро ще я да кажа обратното. Така ли? И разбира се, цикъла на живота, женски образ в някои култури символизира. А някои християни дори си я присвояват, което е интересно, защото те обичат да си присвояват неща християните. Използва се от астролози, от мистици, от езичници. В Узумаки тя има предимно по-различна трактовка. Тя символизира обсесията на човека. Най-общо казано обсесията на човека. Самия Джунджи Ито, автора, казва, че за него спиралата в този комикс е нещо, което се опитва да разкодира безкрайността. Нека се включа аз тук. Едно от нещата, които така ми харесаха във филма, няма да говоря сега за недостатъци, но за обсесията това е факт. Гледали сме милиони филми, в които се появява някакъв елемент, в който главният герой просто така фиксира се върху него и почва да го открива навсякъде. Нали, в случая тук спирала, гледали сме... Не знам, що сещам тъпия филм на Джош Шумахер с Джим Кери 23, Пи на Дара Нароновски, уникален. Но ми хареса тук, че съществува тази обсесия на тема спирала, но тук спиралата е отвъд чистата обсесия. Тя притежава някакъв, да не кажа, живот. Някакво свръхестествено създание, което не е обяснено в филма, за мангата не знам, ти ще кажеш. Във филма това много ми хареса. Това, между другото, се връщаме към It Follows, нашия любим филм, ако не сте гледали предаването. Вижте го, за обяснението на произхода на цялото нещо. Тук беше прекрасно, тъкмо се ядосах, докато го гледах филма, че един от героите, този журналиста, репортера, който отиде и разбра какъв... разбра, мисля, че голяма част от... Достигна до някаква истина, до някаква истина за цялото нещо, което се случва в това градче. И му се случи нещо кофти, внимание, спойлери, преди да може да разкрие
на главните герои. Аз си отдъхнах, че тайната, тази мистерия, която запазена, да, е запазена, но ми хрест тук. Това е хубаво, е интересно, че нямаш разкриване на мистерията, нямаш разкриване на митологията, което наистина го имаш и при It Follows, и според мен това е сила. Във филма не ми хареса, че този репортер, който между другото в книгата го няма, беше по-скоро самоцелен образ, създава на някакъв драматургичен ефект, който за мен не работеше достатъчно добре. Във филма можеше... не работеше достатъчно добре, защото много хубави неща в книгата са пропуснати във филма. Можеше по-скоро да го заместят с част от елементите на книгата, които са дълбоко символни, много гротесни, но адски креативни. Но ми харесва това, че той наистина не разкри. А беше тръгнал да разкрива нещо, те загаднаха, което нещо го няма в книгата. В книгата имаш един кложер, да го кажем. Да. Имаш нещо като развръзка, която не е обясняване, но все пак е някаква форма на развръзка. Също е със страшно много символика в нея и така двусмислие. Еми, окей, съгласен съм, но тук нападат ни узумаки. В книгата има малки узумаки. В книгата, да, държа да кажа, ето... има една глава за ни комари, да. За комари. Тия с охлювите бяха супер изводи. Охлювите са супер, да. Хората, които се превръщат в охлюви, беше много готино. Нали, самата метаморфоза на този облятия в ус ученик беше готино, нали? Той беше един от най... точно пресъздадените образи. Да. В книгата е абсолютно същия спрямо човек. Но после, като дойде репортерката, която ги представяше вече как лазат по стените, да, не ми по сградата, да, и бяха си изнесли от града, тя казва, ми млазиха тук. Някакви хора, които се превърнаха в охлюви и след това избягаха от града. Да, това беше хубаво. В книгата, спойлер, те охлюви се използваха за изхранване. Да. Мисля, че трябва да кажем сега, ако не сте гледали и не сте чели, просто да. Просто спрете да гледате и гледате. Спрете, изключете. Няма как да, нарежете се. Да кажем за този филм без да... Да говорим малко и за автора, защото авторът Джун Джито, който създава Узумаки комикси, респективно той стои в основата на филма, е един от най-изтъкнатите и по-макабрени автори на манга в Япония, но той няма особено манга стил на рисуване. Да, като отвориш Узумаки, виждаш, че вътре има наистина японци, които им случват някакви, нали, лоши неща, и с много силна японска символика, с страшно много суеверия. Действото се развива в крайбрежно градче, което е много типично за такива морски суеверия. Имаш много такива елементи в книгата. Даже в един предишен комикс на Ито Гио също имаш страшно много морска такава митология, която той създава. Но Ито се вдъхновява от страшно много автори, някои от които не са японци. Един от тях е Хауърд Лъвкрафт, който той абсолютно открито каза, да, Лъвкрафт, той е един от моите идоли. Друг негов вдъхновител е Боди хорор. Да, и би така сказал жанра. Дейвид Кроненбърг, да, той обожава най-големия майстор за мен е на Боди хорор. Да, японците са ненадминати в това отношение. Как се казва този филм? Тетро ли беше? Тецуо. Извинявам се, нали, с японските имена съм зле. Но исках да ти кажа, че затова ли ти харесва толкова много тази манга? Да изключим и историята, която е готина и двамата обичаме хора, и чисто визуално да разглеждаш като картинки. Не, сега ми хрумна, че сме водили този разговор за идентичния начин, по който изглеждат японските анимации, че с големите очи, тук с едно мърдещо, нали, в очото. Това е малко по-различно. Тук, не, като го отвориш и може първи момент да не кажеш, да, това е японската манга, защото всички сме... Не, аз като гледах, аз понеже първо гледах филма преди 12 години, да кажем, 13, след това четох фрагменти от мангата, едва наскоро изчетох цялата манга. Когато гледах филма, се впечатлих много от самата идея за Узумаки. Цялата идея, по която е представена спиралата, която наистина откриваме навсякъде. Не случайно героите се обсебват от неща, които всъщност за нас е някакво банално ежедневие. Нали? Може да бъде водовъртеж или смерч, може да бъде отпечатък от пръст, който ти е, нали? Или част от вътрешното ухо, което също ти е спирала. Неща, които ние виждаме навсякъде. Кръстен беше. Да. Да. Виждаме навсякъде, но те се превръщат в някаква обсесия, която води до някаква ескалация. Психологическа, емоционална ескалация и, разбира се, до физиологична ескалация, тъй като когато Ито го питат как се вдъхновява за този комикс, той казва, аз си представих едно общество и как то се променя, но това общество живее в една единствена сграда. И се чудих как да представя тази сграда, която е много-много висока, и си казах, че няма да я представим като висока сграда, а като безкрайно нагъната спираловидна сграда. И всъщност това го има и в самия комикс, няма го във филма. Едно
цяло превърнато в спираловидно, спираловиден организъм, общество, което живее в тази огромна спирала. Извиня, че те прекъснах. Имах един въпрос. Нямаше ли да е по-як филма, ако образите на спиралата бяха само единствено тези, които виждаме в природа или като, такива направени от човек, като стълбите, mm-hmm. дето се размазва. Защото имаше моменти, в който ходи си момичето и виждаме изкривяване на въздуха, нещо я преследва. Нали, в случая работи, защото тази спирала е някаква явно свърхестествена mm-hmm. сила, защото mm-hmm. няма нещата, които се случват, нямат обяснение от чиста проста обсесия, както може да се случи на всеки човек, но според мен можеше да работи една идея по-добре. Според мен идеята на това е това между нещо, което по-скоро присъства във филма, в книгата го няма толкова. В книгата спиралите са много явни, те са проявления на природа, на стихия, на някаква обсесия, но понякога преминават в физическата реалност, нали, на самия човек, който той самия се водоизменя. В филма го имаше този момент, едни такива subliminal messages, нали, които виждаш спирали в някакви моменти. Може и беше някаква форма на буквализъм, но той филма на моменти изпада в тия крайности, на моменти е много точен до книгата, в други е тотално различен от книгата. Използва по-скоро мангата като някаква форма на вдъхновение. Аз бих се освободил от тях. Ако аз трябваше да решавам как да изглежда филма, може би нямаше да ги сложа. Или ще ги сложа много по-трудно забележими. Да, да. Като 25-ти кадър. Да, 25-ти кадър. Тази измислица. Тази измислица. Моля. Мисълта ми беше, че ако... Чакай, аз си забравих вече мисълта. Ако не беше такова свръхестествено същество, така обяснено и да виждам как следва, mm-hmm. а просто някакво... Знаеме, че нещо ще се случва mm-hmm. и виждаме спиралите, но не ни е показано буквално, че наистина има такава свръхестествена сила. Просто нещо се случва на тия хора. Те откачат, тая обсесия ги кара да... Вярно, че те претърпяват физическа трансформация, което е трудно обяснимо, но ако го нямаше това как ги следва, просто това е физическо... Обяснено е с физическа сила. Разбрах, филма, според мен, е обяснено с физическа сила. В комикса го има това. В комикса дори понякога е още по-силно. Има една глава в комикса, която е изцяло базирана върху една огромна спираловидна буря, която преследва главната героиня, която се казваше Кири, ако не се може. Тук погледнах торнадото още в началото. В началото имаш крематориума, от който излизаше спираловидния пушек, но имаш един по-натам момент, в който спиралата буквално се превръща в една огромна стихия, която довежда целия град до бедствено положение и в крайна сметка до постапокалиптична среда, в която се развива действие. Накрая там всъщност всичко ескалира. Няма лошо за това. Във филма смятам, че те бяха направили една голяма грешка. Използваха прекалено примитивни специални ефекти, за да създадат някакъв ефект на сюрреализъм. Да не забравяме, че и 2000-та година все пак. Но имаше някакви моменти, които филма наистина изглежда бутафорен. Дори тогава може би ми изглежда. Аз първи път го гледах, много ми хареса. Сега пак ми харесва. Осъзнавам, че има проблеми в филма, но по-скоро го харесвам. Той, да не забравяме, че е от сравнително е от зората на така наречената японска хорър вълна. Да. И това е вълна, която започва с... Не бих казал, че точно започва с Джулон, но Джулон е един от първите филми, който създава изобщо мотива на момичето с дългата коса, което, нали, по някаква призрачна причина обсебва живите и си отмъщава. Тук това го нямаш. Имаш символа на косата, една от героините, която си получава спираловидни форми. Да, нали, тук в форми. Аз само разлистих и в мангата. Да, е в мангата по-добре. Е доста по-добре, отколкото във филма, но в Джулон, който създава голяма част от това, което после ще видим в Ринго и в други филми, дори в Dark Water, при Джулон сякаш е по-първоначално. При Узумаки го нямаш по този начин, но той все пак е част от тази J-horror вълна. Да, някаква прото-J-horror. Но е различен. Определено е различен, но аз иска да кажа, че моят проблем с филма не е визуален по никакъв начин. Не ме дразни така несъвършените ефекти. Не е това нещо, което ми е проблема. Аз имам леки драматургични проблеми с филма и сега, докато разлиствах тук, виждам, че той и в същия стил и самата манга. Леко фрагментарно. Mm-hmm. Тук една сценка, тук две сценки и така насложени, за да разкрият една картинка. Окей, сега малко повече оценявам филма, но аз не смятам, че буквалната реализация на тази манга на екран ще бъде най-доброто решение за нея. Оценявам идеята да се вкара и нов образ, да се направи малко по-така традиционен наратив, така да го нарека, не знам дали ще ме разберете.
Визуалната част, още в първата минута на филма, когато излиза това момчето, дето е влюбено в нея, с обърнатите кадри, с долните ракурси, не с долните, ами с странните ракурси, движението на камерата, всичко това е в полза за филма за мене. Много добре. Този филм, решен традиционно, така както е драматургично изграден, според мен няма да работи много хубаво. Сега за цветовия, как се казва, палет ли, както е... Който е доста може, зелен. Много е зелен, да, и като и видиш ръцете в кръв и разни такива цветни акценти, са доста интересни, харесва ми. Тук са е черно-бяло с цветни акценти, предполагам, че това е някакъв търсен ефект, не мога да бъда да сигурен. Харесва ми и... Нали, сега нека да кажа, че не го гледах на оригинално DVD, не мога да съм сигурен какъв. Това, което казваш, е вярно, той е визуално много добре стои. На мен също много ми харесват някои от кадрите. Това, което не ми харесва, е, че някои от решенията за шок ефект не работят добре. Направени са по-скоро ефтино и по-скоро по някакъв такъв самоцелно екстравагантен начин, което в принцип няма лошо, но в случая не им се е получило много добре. Това, което не ми харесва и на мен драматургично, че филмът е фрагментарен, няма как да не бъде фрагментарен, тъй като мангата сама по себе си е с всякакви серийни антологични истории. Тя в един момент стига, наваксва си и започва една обща история, която води до финал. При филма това не се случва. То няма кога да се случи, да. И тази фрагментарност е проблем на филмата, много хора го учат. Това вярно е, така е. Друго, което не ми харесва за мен е кастинга. Аз не... При младите хора. Тук са много по-хубави. Много по-хубави, да. Освен това, Кири, аз си представям като олицетворение на някаква невинност, която на пръв поглед е много уязвима, но всъщност е силен характер. Докато във филма тя беше в началото по-скоро смотана, после стана меланхолична, в крайна сметка по никакъв начин не се прояви като някакъв наистина деен персонаж. Тя през цялото време казваше, аз как мога да му помогна, аз как мога да му помогна. Fuck off and die, bitch. Пича, който беше Шуичи, да, Шуичи беше в книгата пак един такъв интровертен хипстър по-скоро, тук прилича на някакво метросексуално емо. И двата случая... Да, аз не знаех дали е момче или момиче. Да, и в двата случая не ми допада, но смятам, че в книгата поне по-малко дразни. Така че аз имам проблем с кастинга на моите изпълнители, някои от старите са много готини, даже има един, който е доста известен в японското кино, и работил и при Китано, работил и при Мике. Това, което друго смятам, че беше добре, получи се добре, бяха кадрирането на филма. Филмът е композиран прекрасно. Да. Имаш няколко кадра, които изглеждат страхотно, и като ракурси, както ти каза, и като композиция. Цветовата гама в някои случаи работеше страхотно, в други убиваше ефекта. Но има отделни сцени, които монтажно работеха добре. Един конкретен момент, когато Шуичи е в болницата и му се обажда репортер и му казва: ела при Dragonfly Pond, трябва да се видиме. Имаше един страхотен монтажен преход към Шуичи, който изглежда много накъсан, много интересен, и там работи добре, създава някакво напрежение. По някакъв път имаше напрежение, имаше един много дълъг кадър, когато тя... Когато тя влезе при пералнята. Да, то е дълги прекрасен, и след това дете се обърна кадър. Прекрасен кадър, тази сцена е наистина страхотна, работи добре като съспенс и като визии, като атмосфера, чудесна сцена. Режисьорът Хигучински е роден в Украина, но всъщност работи и живее в Япония. Не мога да кажа, че познавам творчество, защото той няма много творчество. Снимал е много малко неща и не е снимал много след този филм. Но филма, интересно друго да се каже също като някаква скоба. Ито, автора на комикс, е бил силно вдъхновен в цялото си творчество от Хидеши Хино, който е известен японски хорър автор, който, между другото, е и един от режисьорите на един много скандален underground проект, наречен Guinea Pig. Който през 80-те години прави някакъв невероятен фурор в Япония. Смятат го едва ли не за снъв филм, всъщност не е снъв филм, просто е аматьорски заснет. И цялата тая амалгама, която е и креативна, и идейна, и символна, води до някакъв хаос. В крайна сметка ти не си много сигурен какво виждаш на екрана. Говорим за филма, мангата е доста кохерентна. Но когато гледаш филма, по-скоро е някакъв творчески хаос и въпреки всичко накрая излизаш по-скоро зареден. Да, и аз така, моето финална оценка беше, че останах доволен. Аз обичам такъв тип филми, леко крези. Японците, както каза Джимми Карди, acceptable face of racism, тези хора не са нормални.
Не съм голям почитател на тяхната култура. Предпочитам китайците, които се реят в висините, хората, които живеят ниско до земята. Не са, просто не е моят тип, не осъждам никой, но филмите им, анимации, въобще такива неща ги уважавам адски много. Филма ми допадна от тази гледна точка много. Ако трябва да го оценяваме, нали, като критически, може да се намерят недостатъци, казахме драматургични, визуални тук-там. Окей, но като фен на хорър филмите, ако реша да си направя маратонче с J-хорори, с голямо удоволствие би го включил, защото според мен, колкото и велики да са, да кажем, Ринго и Джуон и Дарк Уотър, не го слагам много. Дарк Уотър е супер. Да, готин е. Този филм някакси отличава се от тях. Малко по-различен. По-различен, да. По-различен, което го прави за мен така приятен и мъсци за феновете на този жанр. Абсолютно вярно, но е различен заради Джун Джито. Аз продължавам да го възхвалявам този пич. Okay. Препоръчам мангата с две ръце. Препоръчам филма с условия, разбира се, но определено е интересен филм. И сега е момента, най-благия момент от вечерта. Момента, в който Дринов ще пине. Yes! От кога чака, не ми дава да пия, преди не да свърши да предаване. На здраве. На здраве. Тук е момента, в който не само си казваме на здраве, но и пожелаваме на нашите зрители. И нека спиралата да бъде с вас и очите да ви станат както я. Може го направиш? Не, ето. Не. Още не е пил достатъчно. След час го видите. И бавно изчезваме от кадъра.